Добре дошли. Благодаря, че се отзовахте на нашата покана за пресконференцията, на която ще обявим официално завръщането след 13 години на баскетболен клуб ЦСКА в елита на българския баскетбол, Националната баскетболна лига. Веднага бързам да ви представя хората, които са тук до мен. Започвам с президента на ЦСКА, господин Роберт Гергов, член на управителния съвет и човекът построил през последните 25-30 години две баскетболни зали, включително и тази, и не знам колко игрища на стадион Българска армия, където играе юношеската школа на ЦСКА, Александър Чакмаков. Новите лица, които ще са ви интересни, да се представя и аз, Методи Манченко, аз съм член на управителния съвет на баскетболен клуб ЦСКА. Новите лица в баскетбола на ЦСКА са хората в дясно от господин Чакмаков, и това са господин Добрин Гьонев и господин Методи Томанов. Няма нужда да ви ги представям. Знаете, че те стоят в момента зад проекта ЦСКА 1948 и заради това на крайното табло ще видите, че емблемата на баскетболен клуб ЦСКА седи до емблемата на ЦСКА 1948. Аз винаги съм си мечтал по модела на големите клубове като Реал Мадрид, футбола, баскетбола, волейбола, основните спортове да са под една шапка. Не мога да си мечтая времето, когато бяха... Колко спорта? 30. Над 30. Над 30 спорта под една шапка, но да се надяваме, че тези добри времена вие ще ги доживеете. Така че давам думата на президента на клуба, Роберт Гергов, за няколко встъпителни думи, повода, който ни е събрал, и разбира се, предисторията на този повод, която можете да видите в тези три купи, които сме наредили от тази година, отпред на масата, иначе имаме още много. Заповядай. С този ли микрофон? Добър ден на всички. И аз искам да ви поздравя с добре дошли, да ви благодаря, че се отзовахте на нашата покана. И да ви кажа, че за последните 10 години, откакто започнахме с едно дете и един треньор, почти всички от вас са ми звъняли по телефона: мъжки отбор кога, мъжки отбор, мъжки отбор, мъжки отбор. Е, дойде тоя момент. На всички обяснявах, че има стъпала, които трябва да се извърват. Искахме, концепцията ни беше да направим детска школа, да построим зала и тогава да дойде времето за мъжки отбор. С детската школа се справихме. Тази година имаме три купи спечелени, шампиони на 14, купа на България на 14 и с юношите и няколко момчета аматьори спечелихме ББЛ. Заради което добихме право да участваме в Висшата лига на България на ББЛ. За залата нямам какво повече да ви казвам, поканили сме и в нея. Благодаря ви още веднъж. За да завърши с школата, доказателство за една школа е не само спечелени купи за деца, а какви играчи произвежда. Мога да ви кажа, че от нашите юноши имаме двама-трима, които ще получат професионален договор, и още двама-трима, които отговарят на ниво да участват в тренировъчния процес на мъжете, и съм сигурен, че ще се докажат и ще получат и игрово време. Имаме две момчета, които сега са с единия замина за Грузия за националния отбор до 20, и едно момче имаме до 18 също в националния отбор, които са в проекта на мъжки отбор. Благодаря ви, връщам думата на Методи. Аз предполагам, че ще изясним тия неща и въпросите, когато им дойде времето да зададете, но бързам да дам думата на
Александър Чакмаков, когато ви представих преди малко като член на управителния съвет на ЦСКА, но искам да ви кажа, че ЦСКА е в гените и в кръвта на Александър, тъй като в годината, в която се основава ЦСКА, а това е 1948 година, баскетболен клуб ЦСКА, неговия баща вдига титлата на България като капитан на футболния ЦСКА. Ето това е нещото, което тече в гените на човека до мен, така че имам удоволствието да ти предоставя микрофона, Сашо. Добро утро на всички. Още веднъж добре дошли. За да се върнем отново да играем на голям баскетбол, освен това, което каза Роберт, че има нужда от фундамент на този вариант, има нужда от сериозни финансови средства. И искам да благодаря на основния спонсор, който е ПЕТ, които са действо най-динови, с които аз съм провел много разговори, не сега, ние се познаваме от много години. Ходили сме заедно по мачовете, което е много важно, защото това са хора, които са генетично свързани, както и аз, както и хората тук с ЦСКА, които не гледат на проекта само като на бизнес начинание или като на реклама, а като на кауза. И съм благодарен, че повярваха в концепцията, която искаме да бъде баскетболен процес. Стъпка по стъпка да вървим и да се завръщаме в елита на българския баскетбол с желание да играем в Европа, което, разбира се, не може да стане за един сезон с една селекция. Партньорството е дългосрочно и ние смятаме да бъдем партньор, който ще постигне високите цели, които си поставяме. Искам да благодаря и на господин Гионов и на господин Томов, които приеха нашата покана да бъде членове на управителния съвет. Идеята на управителния съвет не е да бъде написан на хартия и да има някакви хора, да бъде работещ, така както аз съм се научил да работя в другата ми работа с професионални бордове, в които се обсъждат всички аспекти, финансови, финансова дисциплина, бюджетиране, начина по който, но и, разбира се, спортната част и ние да бъдем в помощ на спортното ръководство, за да може топът да се постигне целите. Това за сега, после с удоволствие от има въпроси. Аз предлагам, преди да дам думата отново на Робърт, да дадем думата и на господин Геонов, за да каже няколко встъпителни думи. Как се стигна до тук, господин Геонов, и какви са вашите очаквания? Здравейте на всички. Изключително съм щастлив и горд, че съм на тази маса днес. Бях поканен от господин Чакмаков да взема поста тук, управителен съвет заедно с господин Томанов. И по този начин да направим едно партньорство между, да изградим едно партньорство между ЦСКА 1948, футболния отбор и баскетболния отбор на ЦСКА. Идеята на това партньорство, естествено, ние нямаме необходимите знания в баскетбола. Не сме специалисти, но пък мислим, че имаме ноу-хау относно маркетинг, структуриране, организация, event management, неща, които сме успели да усъвършенстваме в годините и ще с радост ще предадем нашите знания, умения и ще се опитаме да помогнем на баскетболния клуб на ЦСКА да се върне там, където е място, което е било на върха. От нашето партньорство, естествено, се бележи много, много общи черти, които е много най-важното е любовта към ЦСКА, към четирите букви, бележени, естествено, този честен път, който извървял и двата клуба след финансовите колапси, които имаха, успяхме от най-високо ниво да бъдем вече част от най-високо ниво. Легендите на ЦСКА, които може да ги види
Пожелавам успех на отборите с спортното ръководство. Радвам се, че ЦСКА тече на върха. Радвам се, че ЦСКА има солиден спонсор за гърба си, който ще помогне в лицето на Елен да се гоне в най-високите цели. И поемайки микрофона тази тема за легендите, искам да ви кажа, че сме поканили всички живи легенди на баскетбола на ЦСКА, които поради една или друга причина не успяха да дойдат. Принцип да са част от клуба. Да, като започнем от Петко Маринов, Любо Мамьорков, Иван Ценов и така нататък до по-младите. Но ние вярваме и сме сигурни, че те ще се присъединят към нас през сезона и ще бъдат опора и вдъхновение и на младите. И тук искам да благодаря за присъствието на легендите на футболния ЦСКА, които виждам, на председателя на Обединени клубове ЦСКА, на господин Любослав Пенев и на всички, които дойдоха и с любопитство усещаме тяхната подкрепа. Робърт, към най-интересната част. Давай микрофона. Обявихме пресконференцията. Тема номер едно, разбира се, е завръщането на клуба в на БЛА. Второто е да видите залата. И има един въпрос, който всеки от вас вече сте чули, но е основен въпрос. Кой ще бъде треньор? Мога да ви го представя, господин Росен Барчовски. Росен, е заповядай! Добре дошъл, Росен, в къщи отново. Една символична, символичен жест. Ванил там да си видя. Една купа като тренер. Обърни се. Една купа като тренер. Барчовски, шести номер, с това играеше. Играли сме заедно. Добре дошъл, Росене. Шести номер, който на времето играеше Петко Маринов и му го предаде на него. Така че това е символ на традициите. 7 шампионски титли като състезател и 9 купи като състезател, една като треньор, така че за него на ЦСКА. Така че това е за него наистина завръщане. Росене, предоставям ти микрофона. Здравейте. Развълнувах се. Това е свещена фанелка. Преди да кажа някои думи, почти никой от вас, а тук има много млади хора, може би не знаят или не помнят, че на времето имаше такава традиция, когато някой спортист прекрати кариерата си, се прави нещо като бенефис и предава фанелката си на някои от младите играчи. Това за мен се случи в... Не казвай коя година. Да, много години назад. Когато наистина легендата на български баскетбол и на ЦСКА Петко Маринов прекрати кариерата си и ми даде неговата фанелка. Той играеше с номер 6 и след това аз, така че това е такъв изключително емоционален момент за мен. Аз съм преживял цялата история заедно с Сашо, с Роберт и с още много хора. Бил съм в ЦСКА всякакъв. И в УНЕЗИ, когато имахме много силна организация, и в новите, когато е било страхотна борба, когато сме вървели и нагоре, и надолу, и с успехи, и с фалити, и с появата на хора, които направиха всичко възможно да унищожат в клуба. Тук в началото Методи казва, че Сашо е направил 2 зали, не са 2. 3. 2 пъти прави залата долу във Българска армия. Един път я направи пълна разрука, втори път я направи. И сега е трети. Представа си нямате за какво става въпрос. Това са уникални усилия, организационни, битка с чиновници,
финансови и така нататък, за да се стигне до едно прекрасно съоръжение. Така че съм свидетел и на тези неща, и на разговорите, и борбата за това да има мъжки отбор. 13 години няма, сега имаме щастието това нещо да се случи. Сами разбирате, че въобще не ми е хрумно да откажа на тази покана да поема отбора. Съзнавам огромната отговорност, първо заради името, второ заради тези хора, които са тук, заради семейство Найденови, заради спонсорите, заради много хора. Съзнавам отговорността от това, че да се прави нов отбор, без да имам такъв. Аз с името ЦСКА и с тия възможности няма как да няма големи амбиции, но въобще ви казвам, че въобще не съм се замислял и секунда. Сега вече започвам да разбирам колко много трудности са пред нас, но ще ги преодоляваме с общи усилия. Което за сега я да ви кажа, сигурно пропускам много неща, да не ставам и аз голословен. Благодаря ви, че дойдохте и само ЦСКА. Сега, уважаеми колеги, малко извън сценария, ще си позволя да отида да господин Мислав Пенев е по моя. Каже няколко думи за това начинание, за новия район, който да сказате сега. И за това какво трябва да направим, да може да си взема да отлъпим се сега, да придем на България. Аз също съм много много, че след 13 години може да пасам за работа. Аз съм горе на двор, че още бъде носен. Аз съм желал успех, абсолютно всички. И както казах, ще бъде трудно, че само ще ставя. И сега микрофона, както се казва, е ваш, уважаеми колеги, с портал. Я чакай да видим, има микрофони. Дай един микрофон, да. Росене, айде като кавалер. Благодаря. Добре, първо ще дам думата на президента. Аз само едно. Разбирам по текста на въпроса ви. Не търсиме конфронтация. Нашата идея и винаги с това вървиме напред. Червената общност да бъде обединена. Ние смятаме, че с този ход правим една крачка в тази посока, а не в обратната. Това мога да кажа. И сега на господин Чакмаков. Разбира се, това е много такава щекотлива тема, но за мен е голяма трагедия, че всички фенове на ЦСКА са разделени и поддържат два клуба.
И тази наистина конфронтация трябва да приключи час по-скоро. Не може да има легенди от двете страни, те са едни легенди в историята на ЦСКА. Ето тук е господин Любослав Пенев или Димитър Пенев, те са легенди на ЦСКА, не са на един или на друг клуб. И публиката по същия начин. Няма как да не идва на баскетболни мачове, защото баскетболна клуба е един. Така че не виждам никакъв проблем, освен това съм абсолютно убеден, че по естествен път, не мога да ви кажа, не мога да сложа в времеви хоризонт, но съм абсолютно убеден, че рано или късно ще има един футболен клуб на ЦСКА с една публика. И двамата нови членове на управителния съвет задължително да се изкажат по темата. Да не ми случи да бягаме. Нищо не бягаме против. Вижте, тематиката днес е, че ЦСКА се завърна на първото ниво на баскетбола. Тематиката е днес, че голяма легенда на баскетбола на ЦСКА застава старши треньор. Тематиката днес е, че нищо не е силен отбор, който ще се бори за най-високите върхове. Феновете на ЦСКА трябва да видят това и който обича ЦСКА трябва да дойде да напълним тази зала, като ни стане малко да мислиме как да помним на ранния момент. Това трябва да са нашата цена. Мисля, че съм изчерпателен и аз. Не, Мето ще се въздържи. Ще се въздържи. Добре, а Даша ще се въздържи. Въпроси? За Чавдар Костов. Каква е ситуацията с Лес? Защо нищо не мога да кажа и нито аз, нито ръководството относно селекцията. Те първо започваме всичко, няма нищо завършено. Всичко това са само вероятности. Наистина до този момент нямаме подписан договор. Имаме само няколко млади момчета, които ще бъдат в футбол. Така че и за него е също. Заповядай, нова телевизия. Ох, беги баска. Като говорим за ЦСКА, това се свързва с борба за титла. Сега всички тук сме спортни хора и мислиме логично, първата година. Разбира се, че ще се бориме, но никой не може да очаква и никой не ни поставя и такива цели да ставаме шампиони първата година. Дългосрочно ни е партньорството. Всеки спортен човек знае, че това за няколко месеца трудно става. Но ние ще се опитаме. Ако говорим за Европа, като се класираме първите места и добиеме право, ще ви поканим на пресконференция тогава да представим и участието ни в Европа. Сашо иска да кажа. Би било нахално от една страна да кажем, че ще ставаме шампион. Но ЦСКА се бори винаги за шампионството. Не си представям и на шах, и на табло, и на карти, и на каквото и да е. На подковка ЦСКА се бори винаги за първо място. Сега, финансите, които имаме, ни дават възможност да сме между първите три отбора. Дали ще успеем в първата година да направим такава селекция, вече е въпрос и на малко късмет. Защото вие знаете, че българските играчи са малко, а без български играчи не може да се направи. Се надяваме да имаме и добри български играчи, да се направи една хомогенна сплав между млади, много опитни и много добри чужденци. Това е целта. Какво ще стане, както каза господин Върчовски, много рано да се каже. Ако ги искате. Дай въпроси има. Чакай. Да разведрам малко установката, ще стане много сериозна. На времето имаше един страхотен треньор по баскетбол, Кирил Самов, който пусти и направи с много силен отбор в академик. Събра половината национална отбора. С страхотни амбиции на първата среща. Играчи ме питат какви са ни целите за тази година на тренера. Първата ни цел е да оставим на път. След това ще мисля. Така че малко да разведрим нещата. Да останем в групата, да след това ще гледаме малко по-добре. Това
ще направим всичко възможно, максимален брой играчи да се бъдат и съчетани между опитни и млади играчи, както е живот. Там, където не успеем, разбира се, ще се върят с чужденци, нищо много не смисъл. Треньорския щаб, какъв ще е? Треньорския щаб, мога да ви го обявя, Даниел Клечко, с който съм работил доста години и в Самоков, беше старши треньор на Черноморе тази година и сега е треньор на националния отбор до 18 години. Георги Давидов, играч на ЦСКА, мой играч в националния отбор, беше старши треньор на Академик, сега ми е помощник треньор в националния отбор. Медицинския щаб също е този от националния отбор, така че почти целият щаб на националния отбор. Още въпроси? Заповядай. Това на темата с опасните срещи виждаме и Кристиан, който изведе отбора, той ще остане някаква общата, ще бъде фактовата и... Някой искаш да се скъси. Със сигурност, той има много сериозни ангажименти, преценихме да разговори с Роберт и с Сашо. Трябва да води отбора старша възраст, отбора, който ще имаме втори отбор в ПБЛ и ще бъде част от щаба на мъжки отбор, винаги когато е свободен от ангажименти, за да има връзка между първи и втори. Първата ми идея, когато сформирахме щаба на Росен, както и негова, и аз го споделих и с нашите момчета, да има приемственост и да има поне един от нашите треньори да бъде помощник треньор на Росен. Но на Росен му трябва на пълен работен ден помощник треньор. И Цуценов е треньор на... По този начин трябваше да обезкървиме юношеския ни отбор, за който също правиме селекция и дойдоха деца с оглед личността на треньора. Не можем да го откъснем от старша, но той ще бъде като трети помощник треньор. Ще бъде връзката между старша и мъже, защото поне 5-6 момчета от неговите ще тренират с мъжете. И един финансов въпрос, има ли конкретен бюджет за сезона? Споменахте, че ще се бори за топ 3, но бюджет отговаря... Има бюджет, който е много добър. Казах ви, че е близък на първите два отбора. Не искам да изпадам в повече, това все пак си е клубна тайна. Имаме дългосрочен договор с много сериозно финансиране, което ни дава възможност за дългосрочно управление на професионалните цели. Няколко години. И оговорката ни е, ако всичко върви по план и ние си постигаме целите така, както сме ги направили в първите години, да правим още по-силен отбор в Европа. Но това всичко е subject, не може сега да слагаме кони пред кърпите. Заповядай. Всички ли мачки ще си играете, защото стане, че за футбол, баскетбол има и гостуващи екипи, например, големите мачки с Сапалка, с Русиско, и с Дербито, с Лески, разбира се, там предоставя да е това отбор. Има ли вариант да някакви мачки да си играят в по-малко? Изискванията на лигата са да заявиме две зали. Ние заявяваме нашата зала и Триадица, която е традиционната зала на баскетбола. Разбира се, вече с оглед на какъв е матча, но не очаквам проблеми. Баскетболната публика е, всички вие знаете, е много по-различна. Проблеми не очаквам. Така че това са залите, които заявяваме. Между другото, тази зала има места точно колкото Триадица. 450 седящи места, колкото и Триадица. Не е по-малка. Да, и Сашо иска да каже нещо по тази тема. За нормалните мачове в редовния сезон, включително и с рилски спортисти, с Балкан Ботевград, спокойно може да се играе в тази зала. Знаете, че след домакините дават 10% на гостуващите фенове, а и рилски спортисти Балкан, публиката е много баскетболна и не очакваме никакви сега. За мачовете с Левски
Има няколко варианта. В Гърция, например, са приели варианта всеки си ползва домакинството без публика на гостуващ отбор. Вариант. Вариант универсиада, ако универсиада е в добро състояние. Ако Левски има относително равностойен отбор, което го пожелавам истински, защото не си представям българския спорт без двата полюса. Някак си е най-естествено да има истинско дерби ЦСКА Левски. И аз съм сигурен, че те ще имат много силен отбор тази година. Познавайки Константин Папазов, съм сигурен, че ще направи всичко, за да има сериозен отбор. Защо да не напълним и зала Армеец? Съвсем нормално е, и двата клуба имат огромна фенска маса. При добри отбори, при добър оспорван дерби, би следвало да гоним такава цел. Въобще, баскетболът трябва да се завърне в София. БНТ. Имам въпрос за господин Йонов. Когато една марка за става, някаква идея, че е бихли нещо, че си така. Няма начин да не прави някаква стратегия, да се хвана цялата лига. Без значение, какъв период от време, клуба да постигне нещо. Так, окей, сега се почва, не може да кажа на една шампионка. Но вие като фирма, която ще помага, имате ли да кажете една стратегия и някаква цел за това? Аз в чисто по-технически аспект казах още от началото, баскетбол е чужд, не съм в детайлите, убеден съм, че са професионалисти, които ще успеят да се справят. На марката ЦСКА ни задължава и аз като цяло бих се върнал малко и към въпроса, който задавате преди малко. Целта на ЦСКА трябва да бъде освен да се бъде шампион, да пълни залът. И според мен би било хубаво ЦСКА да играе в арена на всеки път 5-10-11 хиляди човека. Това, което в Гърция, това, което е в Сърбия. За това ние трябва да качим качеството на продукта. И това ще бъде моята цел в управлението на свет, да помогна с чисто маркетинг, организационно и да направим един празник, така че хората да се забавляват и да гледат своя отбор. Пожелавам си сега и на целия екип, треньори, да играем Евротурнири, пълна зала на една. Заповядай. Росене? Добре е ситуацията с доста години назад. Вашето мнение, какво означава за български баскетбол, включването на ЦСКА в Евролига и по-специално за интереса на баскетбол в София, като последните години имаше та сериозна нотка и следствие на така фокуса. По-прекратно само на професионалния отбор отдавна и кара. Изключително важно. Това беше страхотна липса. В много отношения. И като конкуренция, и като участие на още един силен отбор в София, че баскетбол в годините назад беше централизиран в София с отбори като ЦСКА, Левски, Славия, Локомотив, Академик, сега ги няма мъжки отбори говоря. Така че от тази гледна точка е изключително важно. Дербито ЦСКА, Левски, не само баскетбол, а всеки един спорт. Какъвто ще да е, носи особен заряд, така че и от тази гледна точка. Просто е несъмнено огромна ползата. Най-вече за тия деца, те са много, работят техните треньори чудесно, но трябва да имат пример пред себе си. Аз така съм израсъл. Аз съм тренирал с децата, с Роберт заедно и след това сме оставили да гледаме Петко Маринов, Румен Пейчев, Юрий Бачински, Тошко Богданов и така нататък, звезди. И това ни е стимулирало да вървиме напред. И сега това, че някои от тези млади момчета ще бъдат в мъжки отбор, ще бъде изключителен пример за младите баскетболисти и стимул и за треньорите. Така че ползата е огромна. Тебе дали има интерес? Някъде към 4 часа съм
се опитах да заспа и към 7 станах, те звънат невероятно. Изведнъж се появиха, бяха поизчезнали, сега се появиха, звънат, пишат, какво ли направят. Така че обичайно. Този период е много тежък, между другото. Бях го позабравил много този летния период. Той е по-тежък самия сезон. Заповядай. Какво да лиеме? Не, чакай. Той не се дава въпроса. Не. Искам за доктор Азов. Значи такава ми идея, да все още не сме подписани с никой. Възможно е. А казах вече за Чавдар. Изобщо нищо не мога да кажа. Наистина, поможих, ще кажа каквото, което е факт вече. И още един отговор. Отговора за доктор Беля, защото аз съм израснал с него на съседна улица. Той ми е много близък приятел от дете. И разговор е, ако Левски нямат отбор, и не искам да влизам в проблематиката на Левски, Чавдар Костов е свободен по договор с Левски. Баскетбола и въобще в футбол, отдавна няма изтекал ти е договор, ти си свободен играч. Ние предлагаме условия, играчът си преценява, лекта да си преценява. Но специално с доктор Белев, аз съм говорил и който е обозимен, ако няма отбор на Левски. Лекарът е съвсем различно нещо. Той не е длъжен да бъде на всички, особено доктор Белев. Те го ползват всички в баскетболиста. Не е проблем. А за играчите, докато не подпишем официален договор, и аз, и Роберт, и Росен, нашата позиция е, че се обявяват играчи след подпис. Може да е в напреднала фаза, може да са оговорени всички условия, може да има устно споразумение. Когато подпишем, ще го обявим пред всички вас, не е тайна. За нас би било чест играч, да бъде с